Здравейте, аз съм доктор Комицки, специалист по пластично-възстановителна и естетична хирургия. Добре дошли в моята рубрика "Открито за пластичната хирургия". Темата на днешното видео е една доста популярна операция, каквато е ринопластиката. И по-скоро ултразвуковата ринопластика по отворения метод. Темата е доста обширна. Бих искал по-скоро да се спра на няколко въпроса, няколко теми, които вълнуват пациентите, които са ми поставени като въпроси, за които смятам, че трябва да бъде въведена известна яснота. Дали методът на отворената ринопластика води до видим белег? Това е първата точка, върху която искам да дам някои пояснения. Категорично не в дълготраен план. Какво имам предвид? Белега се разполага на скрито място в областта на колумелата. Когато е достатъчно фино направен, той започва да избледнява и да става невидим още към първия месец след операцията, като след около 6 месеца се загубва абсолютно нацяло и е практически неоткриваем. Раната и областта на достъпа зарастват прекрасно. Дали този метод е по-травматичен? Категорично не е, особено с нововъведението ултразвукоскалпел и така наречен пиезотом, който позволява на нас пластичните хирурзи да моделираме много фино и прецизно костната структура, костната част на носа, при което травматизма е много по-малък. Оттам идва така въпроса, който е основен за следващата точка. Отоци, кръвонасядане, кървене. Всички тези неща са сведени до абсолютен минимум. Какво имам предвид? Контролирането на кървенето е изключително добро по време на ултразвуковата ринопластика, защото няма засягане на меки тъкани, кожа, лигавица, подкожие, мускулатура на носа и така нататък, което води от само себе си до много по-малки отоци, ако те съществуват след операция, са за 3-4 дни и са минимални, липса на каквито и да е синини, елегантна щадяща тампонада на вътрешната част на носа, на лигавицата, това е нещо, което е огромно предимство на 10-тия ден, когато сваляме шината и конците, когато освобождаваме лицето и носа от видимата превръзка. Пациентите са в форма абсолютно да се появят в обществото без следи травматични, хирургични и така нататък. Какво друго трябва да се спомене? Дали ще имам неравности, хлътнатини, издълбан, стеснен нос, нарушени пирамиди, нос тип Майкъл Джексън. Това са неща, които не трябва да се допускат и не се допускат, поради това, че се прави строен план как трябва да изглежда носа, поради това, че се запазва балансът между носната пирамида и меката хрущялно-кожна част на върха на носа, но така или иначе, отново казвам, ултразвука ни позволява прецизно да моделираме костната част и да направим една органосъхраняваща операция, без това да нарушаваме съществено пирамидата, с което няма видими белези, няма стъпаловидни участъци в областта на страничните стени на носа, няма и стесняване за неестествен вид или пък за трудности в дишането. Това е другата точка, която искам да спомена. Ще имаме ли трудности в дишането след ринопластика? Категорично не, даже напротив, всички неща по преграда, по така наречените конхи, народно му полипи, които предоперативно създават трудности в дишането, по време на нашата операция биват оперирани, прави се септопластика, когато е необходимо, за да може не само естетиката да се подобри, но и
функцията. Дали няма да ми се вирне върха на носа след операция, тип Майкъл Джексън? Не. Моделировката на носа е така и на върха, че да бъде стабилна, гравитацията действа надолу, а не нагоре, така че вирване на носа по неестествен и грозен начин не се получава. Дали пък няма да ми падне върха на носа, това е следващ въпрос, който пациенти поставят и разбира се, страхуват от подобна развръзка на нещата. Категорично не. Структурата отново, когато е стабилна за костно-хрущялната част и хрущялната на върха, води до това, че тази естетична, симпатична повдигнатост на върха се запазва, когато меките тъкани облекат дълбоките структури. За отоците, сините и кървенето споменахме, че са изключени. Операцията е финна, детайлна, но като цяло не е болезнена и има известен дискомфорт първите 48 часа, но ние тогава слагаме и тръбички, през които може да се диша. Така че общо взето максимално този постоперативен период да е с комфортно изживяване. Това са в общи линии неща, които смятам, че са важни да бъдат обяснени за аудиторията относно ринопластиката, относно отворения метод и вече съвсем тази съвременна тенденция ултразвукова ринопластика, която е органосъхраняваща най-високо ниво в операциите в областта на носа. Ще се радвам да продължим да имаме контакт. Изпращайте ваши въпроси, теми, които ви вълнуват на имейла в уебсайта ни. Ще се постарая да комплектовам теми и да си обменим опит, това, което мога да кажа по определени въпроси, които са по-малко дискутирани или пък представляват интерес за вас. Благодаря ви много. До скоро!